Европейският парламент прие спорният план за миграцията и убежището. Новите правила предвиждат въвеждането на така наречената задължителна съпричастност за разпределяне на мигрантите в Евросъюза, както и нов начин за определяне на държавата, която да разглежда молбите им за международна закрила. Държавите, които не искат мигранти, ще трябва да плащат на останалите, които ги приемат. Целта е да се подобри контролът и идентификацията на мигрантите и кандидатите за убежище още на външните граници на Съюза. Пактът беше обявен за сериозен напредък от европейските институции, но големите правозащитни организации силно го критикуват. Пари или мигранти? Горе-долу, така може да се обобщи основната идея в въпросния пакт, който гласува Европейския парламент, а понеже България няма нито достатъчно пари, нито достатъчно условия за мигранти, изборът ни изглежда наистина труден. Следва разговор с евродепутата от Европейската народна партия Емил Радев. Здравейте! Здравейте! Между това ли избираме или приемаме мигранти, или плащаме 600 милиона евро? Абсолютно неточно тълкуване на новия пакт за миграцията и убежището. Обяснете как е. Напротив, в момента държавите членки, които са по външната граница на Европейския съюз, поемат пълната отговорност за мигрантите, които преминават през тяхна територия. И виждаме, че по действащите правила от Дъблин, оттам нататък, когато вече са регистрирани в тази държава членка, през която за първи път са влезли в Европейския съюз, има опасност във всеки един момент да ни бъдат върнати тези хора, които обикновено стигат до Западна Европа, скандинавските държави и така нататък. И ако има една криза, както беше в Гърция и десетки хиляди влязат на територията на държавата членка, много трудно оттам нататък по действащо законодателство можеше да се справи тази държава членка и да има европейска солидарност. Да разбирам ли, че за България като външна граница на Европейския съюз този пакт е по-изгоден, отколкото за останалите държави членки? Абсолютно. Един от законодателните актове, който е регламентът за управление на убежищата и миграцията, на практика ще замени действащия Дъблински регламент. И това е много добре за държавите членки, които са по външната граница, защото според новите правила от тук нататък, когато влязат повече мигранти на наша територия, ние ще имаме право да искаме от Европейския съюз те да бъдат разселени в други държави членки пропорционално, а тези държави членки, които не искат да приемат мигранти, ще плащат на държавите членки, които пък ги приемат от тяхно име, по 20 000 евро на мигрант. Така че няма от тук държавите членки като Малта, България, Гърция, Испания, Италия да поемат огромната тежест от мигрантския поток, ще има солидарност и той ще може задължително да се преразпределя и в целия Европейски съюз. А не да се опасяваме, че като минат от тук, като се регистрират, после ще ни ги върне някой обратно в България и ние трябва да поемем отговорност за тях. Колко са мигрантите горе-долу в България, знаете ли? Мога да кажа каква е статистиката. Ако не сте подготвени, периода... проверявайте. Добре. Не, от 1 до 5 януар, до 5 март са приети в България по Дъблинския регламент 189 души, а по реадмисия 140, общо 329. За същия период от България са изведени общо 225 души по критериите на Дъблинския регламент и с принудителна административна мярка за доброволно напускане. Като искам да това кажа, е статистиката тук, за тази година, така ли? От началото на, да, за тази, на тази година. От 1 януари до 5 март. Ако не действаше Дъблинското споразумение, а напротив, вече новия пакт за миграция, да си представим, че сме 2026 година, нали от тогава влиза в сила, как щяха да стоят нещата? Пак казах, една част от тези хора отдавна са заминали. Те са подали молби за убежище тук, но са заминали в заветната Западна Европа и ако там бъдат по някакъв начин идентифицирани, имат право, ако са в 5-месечния срок, едногодишния срок от влизане в Европейския съюз, да ни ги върнат, въпреки че за този период, който ви казах от януари до март, примерно от Австрия,
където очаквахме според някои анализатори да ни върнат 6 до 9 хиляди мигранти, са върнати 69 души. Така че виждаме, че нищо няма да се случи извънредно. Още повече, че новия пакт в момента, който приехме, ще замени действащия Дъблински регламент. Но новия пакт ни дава много добри инструменти да връщаме по бързи процедури всички уния, които влизат и нямат право на убежище, особено ако идват от сигурни трети страни или от такива, които са икономически мигранти, идващи от Тунис, Пакистан, Индия, Бангладеш и така нататък. Дават ни много по-добри инструменти да идентифицираме тези хора, представляват ли здравна опасност, криминологенна опасност, терористична, и да вземаме мерки. Също така бързите процедури ни позволяват тези, които нямат право на убежище, да бъдат задържани в гранични центрове по границата и оттам нататък по една много по-бърза процедура да бъдат връщани в третите страни по Само, происход или от тези, Радев, от които идват. Има ли яснота по, според мен, много ключов момент? Кога една държава може да претендира, че чашата ѝ е преляла вече? Разбира се, ще има методика и трябва да Ама има... Ама още няма, така има ли? Такъв... Не, това е в кризисния регламент, който също е част от пакета. И общо взето ясно е, че когато примерно няколко хиляди штурмуват границите и успеят особено да пробият, тогава се задейства кризисния регламент. Той първо ни дава право да ползваме жива сила, техника, финансова помощ. Германия, да кажем, е по-толерантна държава. Тя би могла да приеме и поради това, че и по-голяма държава, повече мигранти. В България знаем по какъв начин възприемат хората в Харманли. Да. Методологика има, която се базира и на големината на населението, и на брутния вътрешен продукт, така че и икономически по-големите и по-силни държави ще приемат повече мигранти, отколкото страните, които са с по-слаба икономика и по-малко население. Айде да ви питам така. Имаме ли основания в момента да поискаме разселване на мигранти от България? Не, в момента в България има много малко мигранти, така че ние в този момент не сме по-натоварени от коя да е друга европейска държава членка, така че по методологията, но ние все пак... Дано да не ви слушат хората в Харманли. В Хармани е център, където от цялата страна довеждат хора. И ние имахме едно изслушване в понеделник в комисията ЛИБЕ, граждански свободи, правосъдие и вътрешен ред, за пилотните проекти на България и Румъния по границата. И ние видяхме как пък правозащитните организации, една българска правозащитна организация, много се оплакваше, защо примерно са настанени в Пъстрогор, в центъра мигранти, а защо не са в центъра на София, защото като са в София, много по-лесно ще ли да получат юридическа помощ. Така че мисля, че центровете трябва да са до границата, близко, особено центровете от затворен тип, за да може по-бързо да минават процедурите, да не се позволява тия хора да се разхождат из цялата държава. И оттам нататък тези, които нямат право на убежище, много бързо да се връщат оттам, откъдето са дошли. Но вече се чуват много гласове срещу този пакт. Предполагам и вчера ги чухте по време на дискусиите в Европарламента. На мен ми направи впечатление позицията на Доналд Туск, който в момента е премиер на Полша. Той казва, няма да приемаме разселени мигранти категорично. Пак казах, тези държави, които са далеч от миграцията, защото Полша и прибалтийските държави са далеч от миграционните потоци, които са главно на юг, могат да приемат такава позиция, но все пак тук говорим за регламенти. 20 000 евро на мигранти приемат. Да, ако могат да плащат, нека да си плащат. Вече тяхна преценка. Но така или иначе правим задължителни европейски правила. Да, зелените и левите също са крайно недоволни, защото те какво казаха? Трябва да. Те искат много по-либерален режим за приемане на мигранти. Ако можем да съборим оградата по границата, защото тя пречи на тези, които искат убежище да стигнат до нас, въпреки че има. Ето, капитан Андреево е най-големия контролно-пропускателен пункт в Европейския съюз. Работи 7 дни седмица, 24 часа в денонощие.
и този, който смята, че има право да бъде, да има убежище в Европейския съюз, спокойно може да отиде и да поиска убежище, а не да преминават през зелена граница, да нарушават границата ни и законодателството на държавата ни, като преминават съвсем нелегално през границата. И тук бяхме обвинявани, че ние отблъскваме 100 000 мигранти годишно. Не, ние не ги облъскваме, и това каза главен комисар Антон Златанов, шефа на гранична полиция. Ние просто не ги допускаме на наша територия, и това е функцията да пазим най-тежката външна европейска граница, за което и, за съжаление, български граничари губят живота си. Само 6 през миналата година. Господин Радев, значи да обобщим, от 2026 година влиза в сила този пакт, нали така? И... някои регламенти влизат малко по-бързо, но общо взето след 2 години влизат целия. И в огромна степен замества така нареченото Дъблинско споразумение. Точно така. 5 регламента са, така че и ще се свалят и биометрични данни, и информация за влизащите много по-ефективно, така че те да не могат да пускат отделни искания в България, в други държави членки, и там, където им бъде отказано, просто се преместват в друга държава членка и отново да искат искания за убежище, и много по-бързо ще се и процедурите за реадмисия. Много накратко един въпрос. На 9 юни имаме избори в България. Те ще бъдат 2-1. Вие в коя листа ще бъдете? Родната или, или европейската? В нашата партия процедурите по номинации започват да текат. Надявам се да бъда в европейската листа, защото има още много какво да свършим. Ето, вчера се прие резолюцията, която беше от комисията по петиции, за една минута обработване по границите на тежкотоварния транспорт. И разбира се, отново получихме голяма подкрепа за сухопътния Шенген, като в тази резолюция, гласувана с огромно мнозинство в Европейския парламент, се поиска до средата на тази година България да бъде приета в сухопътния Шенген. Така че имаме да свършим още много работа, за да може България да бъде равноправен член на Европейския съюз и да ползва всички достижения. Добре, благодаря ви за този разговор. Това беше депутата, евродепутата Емил Радев. Ще видим докъде ще докараме и с сухопътния Шенген наистина. Сега новини.